Ставате свидетели на следното нещо. Над 20-тонен камион, трупчийка, натоварен с дървесина, дава на заден ход. Кара на заден ход. Виждате ли? Стръмен завой над 35 градуса. Той кара назад, а не напред. За да мога да вземе острите завои. И тук вече дърветата пречат. Бати майстора, бати шоуто. Просто не е истина. Шофьор от клас.